И след това следващото е рекомодатели, което съм си написал като ноут. Значи, в момента търся рекламодатели за този канал. Което какво означава? Дайте пари, хора, дайте пари. Но въпросът е защо да ми дават пари и защо, с какво тези рекомодатели биха били полезни на вас. Две, три идеи имам към момента на рекомодатели, които биха били полезни на канала и които с другим на аудиторията и които би си заслужавал, за тях би било икономически изгодно да плащат за реклама тук. Значи отварям в момента стрима, този стрим, който сега гледаме. Така, слизаме и тук надолу и търся ето това нещо. Ако можеш да си полезен, не, ако искаш да ти кажа в кои криптовалути да инвестираш, ако можеш да си полезен, пиши на admin@cryptoteniska.com. Ако някой от вас случайно има травел агенция, може да пише там. Какво имам предвид по травел агенция? Аз лично казах, абсолютно ще ходя доста да попътувам. Не съм ходил в Азия, не съм ходил в Южна Америка, ходи ми се. Съответно, според мен, като цената на биткоин е 100-150 хиляди долара, ако наистина стигне там, според мен полезен за аудиторията рекомодател би бил тур операция, която е тур агенция, която да дава преференциални условия на аудиторията. Примерно 10% отстъпка, нещо такова. От това, от което те могат да спестят. Сега може би не могат да спестят всичко, но и 100 лева да ви спестят, що не. Та, това, което да правите, един пациентцата ми праща две оферти, които едната да я показвам понеделник, другата да я показвам сряда, просто ги рекламирам пред аудиторията, отделям 60 секунди от стрима, за да обясня, е, тук има екскурзия до Мексико, примерно 2300 лева струва, с самолетни билети включени, 10 нощувки, примерно, или 7 нощувки, и едискви условия и така нататък. Идеята е следната. Ми хората, като са на по 130к, на по 140к за биткоин, като са купували биткоин на по 10, 20, 30, 40, 50, 60 хиляди долара и е време да разкешват, естествено, че за това ще им говоря. Няма да им говоря, купувай биткоин, страхотна цена е в момента, на 130 бона човек, по-добра оферта никога няма да получи. Не, на 60 хиляди, да, наистина смятам, че е добра цена за биткоин за dollar cost average през 2021 година. Защо? Защото очаквам следващия bear market да паде максимум до 60к. Но на 130к, много съм убеден, че следващия bear market ще бъде под 130к. Съответно, не мисля, че е страхотна цена за купуване на биткоин на 130к. Според мен е окей цена за продажба. Не е страхотна, но е окей цена за продажба на биткоин на 130к. Съответно, като ставим 130к, това ще ви говоря. Заключайте печалба, хора, отивайте, пътувате. Така че, мисля да намеря туроператор, който да рекламира при нас оферти, които обаче да са на преференциални условия. В смисъл, ако няма да ми даде никакво намаление за аудиторията, за кой ми е тос такова рекомендател, нали? Трябва да има нещо за аудиторията, трябва естествено да има нещо и за канала. Нали, някакъв месечен фи, прямо да плащат или нещо такова. Другата ми идея за рекомендател е строителен предприемач, от който се купуват имоти на зелено, или агенция за недвижими имущества, която отново обаче трябва да има нещо преференциално за аудиторията. Ако няма нищо за преференциално за аудиторията, Келфай дал такова нещо. Но отново, защо смятам, че това е подходящ рекомендател? Защото, примерно, някой купил 2 биткоина на по 20 000 долара, като дарим 300к, това са 600 000 долара. Ми, продай поне биткоин за 400 000, остая една трета там, ако продължава върви нагоре, но продай 2/3, да заключиш печалбите, нали? И това са 600 000 долара, това са 600 000, това са над 600 000, това са над 300 000 евро. Ми да, готов си да инвестираш на недвижимо имущество. Готов си. Така че да, един строителен предприемач, който продава на зелено апартаменти по 70-80к, или една добра агенция за недвижимо имущество, през която има голям трафик от такова, може да праща някакви оферти, които да ги показваме на аудиторията.